Здравейте! Сега сме тук аз, човека зад камера, здрасти, Рози, просто защото е розова, и Теди, просто защото този, който ми го подари, се казваше Теди и мечето е Теди. Така, дали е той, тя и кой тя и той си е ваш избор, все ми е тая. Ще говорим за танци. И първо, танца е игра за двама. Има индивидуални, но пак това е игра. Трябва да ви е комфортно. Трябва да ви е приятно. Затова в първия урок, който няма претенции да ви направи професионалисти, целият курс има идея да ви създаде комфорт и да ви изясни някои отношения и нищо повече. Всичко друго може да научите от всякъде, дори и сами. Така че добре дошли в гората. За да си създадете комфорт при танцуване, трябват ви удобни обувки. По възможност първите ви обувки, с които танцувате, да са такива с височина на ток, с който вие ходите ежедневно. Високият ток, дами, го оставете, ако не сте свикнали, след като се научите да ходите. Момчета, колко ще е висок тока ви зависи от височината и комфорта. Някои видове танци имат изискване за обувка, ще се съобразите. Но първите танцови обувки нека да са височината, на която може да ходите. Смешно е, когато красиво момиче се опитва да танцува на обувки, на които не може да стои. Тя просто не може и се подпира на партньора и танца е подпиране на другарче. Това не е танц и не е комфорт. Понякога се налага. За да го избегнете, когато танцувате за удоволствие, почнете с това, което имате като обувки. Комфортни. Второто, да не залепват за пода. Защото когато обувката залепне за пода, кълчи крачета, зависи как паднете, може и да щупи крачета. Целта е да ни е приятно, не да се потрошим. Трето, ако парзаля, ще тръгнете едно движение, то ще се изпарзаля до някъде, ще се бутнете, блъснете, няма да имате стабилност и ще го мислите. Тоест, няма да имате комфорт. Затова обувката за танцуване може да е всякаква като модел, но първо трябва да плъзга, а не да парзаля и не да залепва. Защото всичко останало, освен плъскане, е травма. А не целим това. След това трябва да е мека, за да можете да скънете крака или да го изпънете. Ако обувката е твърда, няма да ви го позволи. Ще го правите колкото можете от глезен, ще натоварите глезена и при някое рязко движение ще го изкълчите. Костите там са по-нежни. Ще имате проблем. Ще избегнете проблеми да не ви боли или коляното, затова по-добре ги изберете меки. Т.е. да се огъват според желанието на крака ви и да се плъзгат. Другото е въпрос на дизайн, удобство и предпочитания. Но крака ви трябва да казва: в тази обувка ми е комфортно. Не ме стяга, не ме убива, не ме дърпа, не ме жули, не ме ръби, чувствам се Така. Минаваме на дрежките. Ризи, панталони, поли, роки. Все ми е тая кой какви ги носи. По възможност подберете еластична материя или такава, която ви позволява да се движите комфортно. Колко е скъпа, ефтина, въпрос на вкус, гледна точка и предназначение и най-вече вашите финанси. Въпросът е, че ако панталона е твърд и не е еластичен по крака ви, как ще сгънете този крак без да ви изръби, стегне, препречи дишането ви, т.е. без да ви създаде дискомфорт. Ако е по вас, но е еластичен, знаете колко по-лесно се движите в клин, примерно. Панталон или в еластични дънки, или в каквото и да е друго еластично. Т.е. подберете панталона или достатъчно широк, за да се движите свободно, или ако е по вас, достатъчно еластичен, пак условието е да се движите свободно. Ризите, мъже или жени, пак тя може да е по вас и да очертава всяка формичка, но да е достатъчно еластична, че да се движите свободно. Може да е достатъчно широка и не еластична, за да се движите свободно, което не значи торба, а просто комфорт. Може и да е просто по вас еластична,
и приятно свободна. Въпрос на това как искате да изглеждате, колко да е дълга също как искате да изглеждате. Въпросът е да е комфортна. Косата. Няма значение колко е дълга, каква е прическата. Въпрос е, когато се завъртите или наведете, да не е в очите ви. В момента, в който е в очите ви, горите, димите, изгаряте, почвате да мислите за косата, да я отмествате, отмятате, правите едни паразитни движения, после ще ви се разкаже играта да ги изчистите, в най-добрия случай, които са за да отметна косата. Цялото внимание пада върху моята коса, която отишла в очите. Оттам нататък плитка, опачка, разпиляна, няма значение. Да не е в очите ми. Защото когато е в очите, не виждам нищо, не мога да направя нищо и ставам сляпа баба. Което ме кара да мисля за коси. Момчета, ако дамата е с дълга коса и имате първи проблем, когато прегърнете дамата, не натискайте косата. По възможност просто под косата едно движение от по-ниско, което да влезе под нея и косата да е върху ръката ви. Или някак си я отметнете. Премислете го така, че да не застъпвате косата. В момента, в който кавалер ми застъпи косата, той принуждава главата ми да стои в една позиция и всяко мърдане дори неволно е скубане. Ако нещо постоянно скубе вас, със сигурност няма да ви създаде комфорт и приятно усещане, на целта е приятно усещане от танца. Така, при прегръдката, ако се прегърнете, ръката е добре да не е на кръста, под кръста е абсолютно забранена зона, ще си отнесете шамарите, ясно. Ако е на кръста, кръста е мека част, т.е. ще се сгъне. Ако пускате дамата назад, е добре да е там, за да я прикрепите към вас и тя да се идея под него, кръста да се огъне, вие да можете да я държите към вас. И тя ще падне колкото и позволява собствения кръст назад. Но, ако минете под нейната ръка и хванете горе-долу линията на сутиен плешки, ръката е върху моята, прегърнала ме, тук върви моята ръка, тук са и плешките, сутиена, вече аз хващам плешките и твърдата кост горе. Твърда кост мога с леко побутване да задам движение без да се огъне. И не ми е нужна сила, ръчкане и бутане. Просто леко да задам посока. Тоест целта е един вид контрол и подсказка. Ако ще да я задържа, просто ако политне. Тук и да политне, тя ще се сгъне. На плешката и да политне, аз си давам опора в коста и мога да я върна. Мислете за хвата при танцуване първо като комфорт и опора после и като някакъв вид малък контрол. Сега, в зависимост кой е по-висок и с по-дълги ръце, ръката може да стигне и до тук. Но все пак не прекалявайте. Можете винаги леко да приберете ръката, да оставите движение или просто да я сгънете идея надолу. Просто китката да е или така дори на гърба й, но все пак да не е през цялата. Все пак има достатъчно тънички дамички и достатъчно високи мъже, некомфортно е. Така, изяснихме и момента с косите. Полите момичета, пък и мъже ако носят. Не е приятно полата ти да се дигне и да ти цъфнат интимните части. Така, за целта, с цвета на полата, за да изглежда част от полата, измисляте дали вариант бикини, някакви гащи. По-добрия вариант е боксерки, по-комфортни са и по-малко показват. А и ако е варианта на боксерки или късо клинче с цвета на роклята, което да не е по-дълго от полата, защото е грозно, да е по-късо от нея, първо жуленето бедро в бедро, като се изпотите, го премахвате, защото има клин, който да го предотврати, особено ако сте по-пухкавка като мене. И вариант 2, като се дигне полата, ще се види едно хубаво клинче, но нищо повече. Интимността си остава ваша и за друго място. По този начин не мислите за полата, дори при завъртане да се вдигне все тая, дори ако са прави поли, те при завъртане не се дигат, но тогава при ходене се набират.
Затова гледайте, ако е къса пола, която по някакъв начин ще се дигне, или с лепенки за тяло, вече ги има и в България, залепете полата към тялото, или просто с безопасна я прикрепете примерно към клинче или нещо друго, което няма да й позволи да се вдигне. Защото тясна пола, разтворите ли крака малко повече в страни, правите странична крачка, не говоря за нищо повече, полата тръгва нагоре и постоянно ще я вдигате и връщате, което също ви отмества фокуса. А целта, когато танцуваме, е фокуса да е в другия. През рамки, момичета, по-добре някак си ги закрепете предварително, ако ще паднат. Дали ще ги кръстосате, дали ще сложите някаква било брошка, било красотичка, която да ги фиксира, ако ще е безопасна, която не се вижда отвътре, която да ги фиксира така, че да стоят било към долната през рамка на сутиена, било на падащите сутиенски през рамки към блузата. Хиляди варианти, хиляди идеи в YouTube, намерете си ги. Въпросът е да сте спокойни, че тая през рамка няма да падне. Момчета, гаден номер е да съберете ей така дланта си на гърба на момиче, по този начин събирате закопчалката на сутиена, създавате впечатлението, че ще го разкопчете, дори да не го направите, разконцентрирате, гадно, неприятно, ще си отнесете шамарите и ще сте виновни вие. Не го правете. Понякога го правите без да искате, но слагате на ногти момичето. Така. Оттам нататък се разбрахме. Отбувка, която кръка казва ОЕ, тук ми е комфортно, която плъска и която е мека. Дреха, която или е достатъчно широка, или достатъчно еластична, за да може да се движите. Прическа, която не влизат косата в очите ви, и особено ако сте с дълги коси, много добре премислете конските опашки. При едно завъртане тая опашка плесва зверски партньора през лицето. Като няколко пъти цапнете някой през лицето или ще откаже да танцува с вас, мен ме отучиха от конската опашка, като няколко пъти ме дръпнаха за косата. Ваш избор е кое предпочитате. Тоест, няма лошо в опашките, но да са във вариация, която не удря другия. Няма лошо в разпилените коси, ако не падат в очите ви. И по възможност този, който е с късата коса, ръката му да мине под дългата коса на партньора. Няма значение мъж или жена. Дърпането за косата е некомфортно за всеки. И от тук нататъка в следващите видеа ще говорим за танцуването, като запомнете. Танца е игра за двама обикновено. Та дори да сте сам. Пак е игра за самия вас. Тази игра трябва да е комфортна за всички участници. Един, двама, трима, няма значение. Съобразете движението си с останалите. Ако сте с по-дълги ръце, опънете ги до там, доколкото е комфортно на този с по-късите. Ако ще и на хоро да сте, пак има значение. Ако сте с по-дълги крака, правете крачките така, че да съответстват с крачките на по-късия крак. Понякога по-високите не съобразяват, че до тях върви нисък човек. Аз съм 1,60 м. Когато до мене застане мъж 2 метра или 1,90 м, той като направи една крачка, аз трябва да направя 3. Ако той ги направи бързо, аз вече трябва да тичам. Не е комфортно. Не, че не ги прегръщам през кръста и ги принуждавам да вървят по-бавно или ги хвана за ръка и като сетят, че ме влачат, спират. Защо трябва? Целта е да мисля вие колко бързате и как да направя 3 крачки за една, или целта е да ни е комфортно. Тоест, извинявам се, но по-високия нека се съобрази с по-ниския. Съответно, не се притеснявайте, ако кавалера или дамата ви е по-дебел или по-слаб от вас, или както щете го наречете, имате разлика в обема. Ръката на гърба, ако стига само до отстрани, може да е тук. Ако не стига и до там, просто хванете тук ръката. Колкото стигнете по-нагоре, от ръката ще издърпате. Ако стига до тук, няма значение. След като е по тази линия, е без проблем. Защото по линията, където са плешките или сутиена, вие имате близост кост, която ви дава твърдата стабилност да водите. Оттам нататъка
Контакта зависи единствено от вас. Следващите видеа ще продължим натам. Бяхме аз, човека зад камерата, Рози, Теди, вероятно ще има с времето и други.